Дай, Васе, удрай! Победител си пол на татами 1, Методи Василев, Шумен. Татами 1 да излизат Илко Фиданин, Гоце Делчев, Васил Тянков, Тракия, Пловдив. Татами 1 да се готвят Станимир Иванов, Нови пазар, Вукил Станиславов, Канкокай, София. Татами 1 да се готвят Станимир Иванов, Нови пазар, Вукил Станиславов, Канкокай, София. Удрай, Васе, удрай! Давай, удрай, Васе! Победител на татами 2 Георги Петров, Торнадо, Пазарджик. Да излизат татами 2 Ака, Михаил Кафтанов, Ронин Гоце Делчев, Широ, Симеон Димитров, Торнадо, Пазарджик. Да се готвят Владимир Радев, Кьокушин, Шумен, Бисер Коларов.